Здравейте, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Това е моя втори ден в Папуа Нова Гвинея. Намирам се в селцето Боре Дабо. Тук пренощувах. То е изолирано от цивилизацията. Настаних се в дома на нашите гидове Андрю и Хане. Те ни приютиха на закътано, на топличко. Аз даже имах и мрежа за комари. Мироне. Много ми хареса. Сега ще закусим и ще тръгнем към съседно селце Рами. Сигурно цял ден ще е така. Има облаци, но пък е много приятно и топло. Ще има као, ще има приключения и надявам се да бъде интересно с красиви гледки. Останете с мен до края. So Wesley bought this yesterday and then we brought it up together with us. What is her name? White socks. Baking pan, and then we cover, and then we got some woods with fire on top, and underneath, and then it gets it baked. Then you just remove the top and then get the flour out. Закусихме, беше много вкусно. Радвам се, че споделят с нас храната си и ядем това, което и те си хапват обичайно. Имаше сладки картофи, као-као. Това е местното им име. Уникален ананас, не съм яла по-добър. Видях яйце от Штраус. Яйцето е зелено, толкова голямо и в хръсталаците децата ги намират. Виждате ли? Огромно е. Особено ако го съпоставим с кокошето. Имаше и хляб, приготвен на дърва. Много е хубаво. И това е опит, който никъде другаде сякаш няма как да преживея. Не знам, толкова се радвам, че съм в Папуа Нова Гвинея и попаднах при тези мили хора. Имат си и котка, нарича се White Socks, бели чорапи, защото наистина има бели чорапки. Много е любопитно и стои там на страж, на прозореца. Вижте. Нашето приключение продължава към следващото село – Ана Дабо. Очаквам да е доста кално и живописно. Много е готино, бяха доста гостоприемни с нас, за което наистина им благодаря и сега ни изпращат до края на селото. Животът тук е тежък и въпреки това всички са супер дружелюбни и усмихнати. Thank you so much. Направиха ни тояшка, прекрасна е. Нямаше да се справя без. Доста е хлъзгаво надолу. Айде! С съпор да си не бада. Приличат на гъби кладница. Има и обрасли участъци, затова повечето хора си взимат мачете.
Време е за кратка почивка. Под селе, тук е така. Добре, че съм с Мерино. Миро падна 2 пъти, защото снима. Счупихме пръчката на GoPro, но това са подробности. Теренът е такъв, че наистина трябва човек да си гледа в краката. Коренища, листа, хлъзгаво е и самата почва е глиниста, така че направо като парзал, къде ходят боси и са много добри. Аз вчера опитах за кратко, но честно казано изглежда много по-лесно да си бос, отколкото всъщност е, защото има участъци, при които се парзали дори когато си бос, така че не залагам на екипировката. How will you remove this? Using my hand. Blood sucker. We remove it, put it on the log, and then we cut it with knife. Яви се, това не трябва да се ходи бос, когато си не подготвен. Изтрехли. Вчера бях на прага на изтощението и не ми беше много така весело, не бях в супер настроение, но днес палатката, която е малко над 3 кг, я носи Миро, отпочинала съм, наспала съм се и всичко е прекрасно, много е красив път. Да, той затова пада 2 пъти. Той затова пада 2 пъти, добре. Аз съм виновна. Иска и аз да падна, но няма, поне за сега. Плъзгаво е. Impossible. Опитваме се да видим райската птица, която е символ на Папуа Нова Гвинея. Изключително красива е, виждала съм я само на снимки до сега и за сега, но само я чуваме. Не можем да я видим скрите в гъсталата. Да, не можем. Пауза, почивка. Thank you so much. Welcome. Гледай. Виж как направи лъжица от дървото направо. Аз се радвам като малко дете. Ще си я взема за България. Наистина. Сега е идеалка с големия нож. Имаме рибатон, което е в барбекю. Имаме и бисквити и ще ядем. Хайде.
Не са сладки бисквити, идеално ще стане с рибата. Сандвич. Ще оставя и за Миро спокойно. Вкусно е. Особено когато си гладен, рибатон с сухар. Много съм доволна. Така, хапнахме, много добре ми дойде. Някак си имах нужда от прилив на енергия. Сега продължаваме, не сме далече от селото. Да, заваля дъжд. Забавихме се и ще ни вали леко. До края почти сме до селото, но все пак може да се наложи да сложи дъждобран. За раницата, не за мен, аз съм достатъчно мокра. А пък съм с сандали. Pak choy? Pak choy, yeah, we know pak choy. This one. That's it. Това е градина, има царевица, както може да се досетите, и листенца, които са пак чой. Това е вид зеле. Краставица. Трилистник. Имам вкъщи. Taro. Taro? This Yeah. one is taro? Taro, yeah. You dig it and then you get the underneath part and eat it. We have the same plant in our flat, but That- it's decorate like this. Yeah, it's got different species. Uh-huh. Some are like plant type. Wow. These ones are for eating. Okay. Yeah. Wow. Това е таро. Това, което ядохме и вчера, и днес, и пак ще го ядем, надявам се, защото ми харесва. Изглежда точно като трилистника, който имам вкъщи, който се опитвам упорито да уморя, но той си живее. Има захарна тръстика, ориз и това тук, което съвсем едва се подава от почвата, са фастъци. There's a helipad up there. Тук що ни казаха, че зад градините има и хеликоптерна площадка, приятели, за спешни случаи, което наистина е много важно за такива откъснати места, защото вървяхме, мисля, че над 4 часа, бавни сме, хлъзгаво е и кално е. Представете си, 4 часа и още 2, като сложиш до пътя, който е разбит. И съответно имат хеликоптерна площадка. Нещо, което до този момент, когато записвам видеото, в България няма. Нямаме хеликоптер, с който да може да се използват хеликоптерните площадки. Срамота, срамота. Hello, Adorahia Mola. Adorahia Namona. Adorahia Mola. Namona, bhai. Namona. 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 Adorahia Namona. Hi. Thank you. Thank you so much. Ето, дойдохме в селцето. Казва се Анна Дабо. Пия кокос, ям супер сладки банани, се чувствам много добре. Поуморих се. Влагата, пресечената местност, тежката раница. Явно не съм достатъчно подготвена. Боже, толкова добре освежава. Хората са супер гостоприемни. Бананите ги донесе една жена от съседната къща, след като ни видя. И пак ще кажа, тук сме супер атракция за децата. Чакаха ни на изхода на селото с голямо любопитство. Най-вероятно някои от тях за пръв път виждат бели.
Make him kiddo. No! Tato! Oh, nice. Oh, nice. Yo, only one. Okay, you gotta stand to stone it. Okay. Okay, come on. Let's go. Okay. Here's the ball. Here. You're gonna stand like this. Oh, like you see this? Stand here. You're gonna stand now. And? We're gonna wash. Okay, let's go. Let's go. Everybody. One, two, three, go! Реката беше забавно, Миро доста време отдели да си играе с децата. Аз обаче усетих като по-студена и не влязох и си изцяло. Само леко се натопих и се поосвежих. Сега ни запалиха огън, за да изсъхнем по-бързо и да подремнем леко. Много са любезни, децата са супер готини. Харесва ми какво детство имат. Никой не ги вика за нищо, ходят боси, вали и пече, мята се в реката, супер безгрижно и весело и са много, много щастливи. Може да не сте видели нищо от предния кадър, но надявам се да сте чули. Казвах, че децата тук са супер безгрижни и много весели, правят каквото си пожелаят. Пречетат кокосови орехи, които са запалени, топлина, съхнем и почивка. Iki, makin minna kamsta opi. That's taro coconut milk, and it's a bit yellow because it's got curry powder in it. Curry Nice. with fish. Супер. So it's a bit delicious. I think so. Таро с къри и с кокосово мляко. Има прясна ловената риба, тук що е извадена от реката, ориз и изглежда всичко много вкусно. Сега нападам. Вижте какъв боб, огромен е, дълъг, там има и
тиква, и банани, и още толкова много неща, но започвам само с тези. В това село няма електричество. Лампите, които светят, са запалени с генератор и затова има този звук. Много топло посрещане, хората са супер мили, споделиха отново храната си с нас, всичко беше толкова вкусно, започва да ми харесва този стил. Варените сладки кореноплодни, този път бяха сложили към кокосното мляко и кари, беше вълшебно. Край на втори ден в Папуа Нова Гвинея. Какво ме чака утре? Скоро ще разбера.